Докторке, къде отиде? Ето ме. И сега те премервам. Ето ме. И сега... Докторке. Сега ти се отправиха палците. Палците. Добре. Що ми се оправиха? Бебето се оправи. Бебето е свободно. Айде, бебе. Тук отивай, бебенце. Свободно е бебето. Бебе. Бебето бега. Бебе. Ела. Може аз малко да съм доктора. Да. Добре. Аз съм вътре. Къде си вътре? Вяра. Дани! Какво направих? Какво направих? Вътре ли си? Вътре. Трябва да отвориш предетата. Елементарно. Трябва само да натиснеш тук. Да си натискала там, разбираш? О, каква съм болна. Каква съм болна. Света, трябва да легнеш. Добре. Ето. Готов съм. Така. Какво има тази жена вътре в колема си? Има много неща вътре в колема си. Има всякакви неща. Добре. Кажи ми едно от тях. Добре. Аз имам само едно бебенце. Изкарах го само, че е отвънка. Отивам да го изкарам. Ето ми го бебето. Хора, само вие ще знаете какво съм направил. Ей! Чакай. Изкарвам това, което изкарвам всичко от корема ти. Маля, ти какво си яла? Не. Маля, ти какво си яла? Аз съм яла бебе. Какво яла си, бебе? Нахръскала си го, Ето го. Нахръскала си го. Аз си го изкарах. Някой ми дрънка. Не. Добре. Изкарах това, което ти е в корема. Изкарах ти го от корема. Виж какво имаше в корема си. Имаше един мотор в корема си. Чакай. Ане! Каскада! Отивай отвън! Добре, шефа ме изгони. Помощ! Вера, имаш още едно нещо в корема си. Чакай. Какво ме боли? Много ли те боли? Да. Спокойно ще го извадим. Къде е моето бебенце? Спокойно. Къде е от моето бебенце? Къде го видях? Така. Така да докарахме още едно нещо. Това ти беше в корема. Това ти беше в корема. Беше в коремата, не лъжа. Сос. Айде, качвай се, бегаме. Айде, ето ме.
Аз се качих. Закалеших кот. Не шегувам се. Тани, в татко ли си? Какво не е бебе съм още? О, да. Чакай, щом съм бебе. Чакай видата да се превърна в бебенце. О, да, иначе. Вида, чакай, забравихме. Да кажем здравей на хората, които ни гледат.